Здравейте, приятели! Правя това видео специално за тези от вас, които ми писаха съобщения и ме питаха какво е станало, всичко наред ли е с мен, защо съм се загубила и толкова дълго време не публикувам нищо. Благодаря им на първо място. На второ място обяснението е следното. От дълго време отлагах създаването на мой собствен проект. И се занимавах с това. Създадох свой собствен сайт, който можете да намерите в описанието на това видео. Има много интересни неща в него. Това, което би могло да привлече вниманието ви, тези от вас, които се интересуват от красотата на тялото, на лицето си, ще намерят известна информация в този сайт, но предимно в него се залага на холистичната психотерапия, с която в момента основно се занимавам. Имам доста клиенти, които са много доволни от съветите, които съм им дала, и ще се радвам вие да станете също едни от тях. Наскоро се очаква да създам, по-скоро в момента я създавам, скоро се очаква да я пусна на бял свят. Една много интересна програма, която ще можете да видите и с която ще можете да се запознаете както на сайта ми, така и на Фейсбук страницата ми, в Инстаграм и на всички останали места в социалните мрежи, където можете да ме намерите. Относно Дарсънвил и ползата от него, това е окончателното видео, което правя на тази тема. Да, има полза, включително и за акне при тинейджери, но трябва да се употребява постоянно и непрекъснато в рамките на поне няколко месеца, до половин година. Като казвам постоянно и непрекъснато, имам предвид поне 3-4 пъти седмично. Но разбира се, преди всичко много важно е с какво се храните, колко вода пиете на ден, какво количество сол поемате и захар. Даже препоръчително е захарта да е в естествената й форма, да не приемате бяла такава или обработена кафява, просто наречена кафява, пълна с отцветители. Също така много важно е колко време спите, по кое време си лягате вечер. И толкова много неща оказват влияние върху красотата на кожата, на лицето. Да не говорим за психическото ни състояние, за моментите, в които преживяваме стрес. В големите градове знаете, че почти непрекъснато сме подложени на такъв. Така че нещата наистина са комплексни, но като цяло тези от вас, които се интересуват от ползата от този апарат, дали да си го закупят, дали да го употребят, дали могат да го потребяват вкъщи, дали ще бъде полезен за тях. Да, ако сте постоянни. Това е всичко от мен. Бъдете здрави и ще ви очаквам в новия си канал в YouTube, който ще бъде упоменат по-долу, както на сайта ми, както и във всички останали места, в които можете да ме намерите в социалните мрежи. Благодаря ви, желая ви успех!